птици не се виждат. Майко! Давай, давай! Руки, руки! Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля! Там нещо вкусно са разтоварили явно. Сега мога да си кажем завещанието. Тук няма го чуя или намери. Ето и чайка. Няма много чайки. Абе тия са откачили, бе. Поне лесно се отличават сред гарите. Ето. Въобще не ги притеснява кола, нищо. Ля-ля-ля-ля-ля. Ще да ги изчакаме преди да слезем за разтоварване. Майко мила. Някакъв пък си пали огън тук. Си пали? Това. Си накладе. Ами, защото не мирише достатъчно. Пак си до нашия път, нали? Да. Човек. Ой, кученце. Аз викам напред да Виж минеш. кученце. Много буква. Може само да не виждам в огледалото.